Сега ще пробваме. На тебе ли ти хареса това? Аз си го пушех в Германия. Ама тя цигари. Той си харесва. Ама ето и Марио се карам с него това да го махва. Защо? Кое? Това е по-хубаво от цигарите. Все едно такова си. По-хубаво от цигарите това даже. Да, не ми мерише иначе, но цигарата повече ми мерише. Против Не те мериша. Не ми мерише това иначе. Даже имаше в сайта Намали ли го купи? Добре, това вече го е да се направи. Обърне хубаво към масата, де. Чакай! Е, така ви. Елена, вижте е с ябълка. Ша.